Кловна ми. Наистина ли? Не ми беше кълвяло от бая време. На пелетки с рингърче, възглавничка. Топ. Те много обичат да спят на възглавничка шаранчета. Класика. Да, жълтичка. Прилича им на царевичка. И си я смукват. И отиват да видят какво става. Ева. Ама тя възглавничката прави така. Ехе. Защото е възглавничка. И леко се рее. Леко се рее и ги дразни. И както ги дразни, и решава... О, нещо обръщаме. Обръщаме, много пред Живко отидеш. Сега ще засече. Резко? Да. Ще засече и отиде коня в ряката. Тая доста се дърпа, сега ще видим какво. Добре бълбучи. Колко да бълбучи, някакво малко шаранче сигурно. Спортистче. Ох, кеф. Топ. Не е много голям, аз очаквах да е по-голям. Бая зор. Бая с гъна въдичката. Хубаво. 2,5-3 кила. Топ. С детската хранилка. Да. На детето. На детето сутринта ли я взе? Да, на детето. Хареса ми цвета, викам чакай ще я взема. Да. Ето ще. Сходен е с матрикса, нали? Да. Ето.